Увеличават се престъпленията в мрежата. Вие знаете, че и структурата, която е ангажирана пряко с противодействие на този вид престъпления, почти ежедневно отчита свои успешни операции в тази насока и вчера дори беше задържан онлайн педофил и знаете задържането на тази голяма група от български хакери, която в средата на годината лятото задържахме. Работи се много активно. Колко престъпления се извършват в интернет в световен мащаб и конкретно в България? Има ли някакви данни? Огромен е броя на различните компютърни и компютърно свързани престъпления. Знаете, че 1000 милиарда долара по международни статистики с 1 трилион долара са щетите, които нанася международната киберпрестъпност на световната икономика. И разбира се, това е един от основните приоритети на правоохранителните и правоприлагащи органи за противодействие на този вид престъпления. Вече традиционните престъпления и традиционните се извършват посредством високите технологии. Нашите наблюдения сочат, че огромна част от успешните атаки се дължат именно на недобра информационна сигурност, осигурена от хората, които имат отговорност за това. И тази конференция събира именно такива специалисти. Ще бъдат обменени мнения, не само от представителите на МВР, защото вие знаете, че конференцията е под патронажа на вице-премиера и министър на вътрешните работи Росен Цветанов. Така също тук участват и експерти от различни институции на Министерството на вътрешните работи и също, както казахме, световни експерти от България, които ще споделят своя положителен опит, така че атаките срещу критичната инфраструктура да не бъдат никак. В повече от 99% от успешните атаки към такава инфраструктура се дължат именно на недобрата подготвеност и немърливост, бих казал, на администраторите на различни дружества. Няма да скрия също, че много от тях използват и нелицензирани компютърни програми, операционни системи, антивирусен софтуер, което също е предпоставка за успешността на осъществяването на такива атаки.